Здравейте! Вие гледате Код Хелт ТВ с мен Божидара Пенчева. Днес се намираме в Сепарева баня в СПА хотел 5 елемента, където ще се проведе 9-ти конгрес на Българския съюз по балнеология и СПА туризъм. Темата ще бъде зелената мисия на българския здравен туризъм, възможности и развитие. Останете с нас и гледайте, за да научите повече. При мен е доктор Сийка Кацарова, председател на Българския съюз по балнеология и СПА туризъм. Здравейте, как сте? Добър ден на вас и на вашите зрители. Ми чудесно, Сепарева баня, как да съм? Чудесно! Страхотно добре организиран конгрес. Днес ние за нас също е удоволствие да бъдем тук. Разкажете ми малко повече за темата, която е на тази годишното издание. Зелената мисия на българския здравен туризъм. Как виждате вие той да бъде по-устойчив и по-зелен в бъдещето? Благодаря ви за въпроса. Ще разрешите само да благодаря в началото, разбира се, на нашия домакин, кмета на община Сепарева баня, господин Калин Агелев, който ни покани да проведем конгреса именно тук, и разбира се на Министерство на туризма, наш партньор последните 16 години в каузата ни да превърнем България в устойчива дестинация за целогодишен здравен туризъм. Тази година на 9-тия конгрес ние решихме темата да бъде в унисон с политиката, която Европейската комисия провежда, именно зелени, устойчиви европейски градове. Какво по-зелено от здравния туризъм? Здравният туризъм, знаете, разчита основния продукт е свързан с природата. България в това отношение е целуната от Господ, както аз казвам, защото нашето злато са нашите минерални води. Разбира се, за да бъде устойчив този туризъм, са необходими усилия основно в инфраструктурно инвестиране. Това е нашата болка и основен проблем и тема, която разчитаме да бъде освен дискутирана и да се придвижи напред в политиките на държавата, защото в плана за устойчивост и възстановяване на България са записани едни 343 милиона лева, които ще бъдат дадени за подпомагане на балнеологията, но всъщност текста гласи, че ще бъдат дадени за проучвания за намиране на геотермална вода. Тоест ще подкрепяме енергетиката. Няма лошо. Но нали, ако ще се подпомага балнеологията, именно да си санираме инфраструктурата, както тук в Сепарева баня, кмета има проблем с водата, по отношение, тръбите са стари, чешмите, нормално. А всички български спа дестинации и кметове имат този проблем в момента. Ако не искаме да инвестираме в устойчив здравен туризъм, който е с целогодишна форма, който ще запази хората, работните места, защото в тези дестинации работят специалисти, които не можеш днес да ги извикаш и отутре да започнат да дават качество. Това са специалисти, в които ние инвестираме в нашите данъци, тъй като те учат български университети. И медицински Варна, и Пловдивски медицински, и Международното висше бизнес училище, и много други университети произвеждат кадри за здравния туризъм. При мен е господин Илин Димитров, министър на туризма. Здравейте, как се чувствате на този 9-ти годишен конгрес? Здравейте, прекрасно. Искам да ви попитам, какво се промени в туризма в България в условията на COVID и смятате ли, че последния туристически летен сезон е по-добре от предходния? Какви са данните, с които вие разполагате? COVID измени в огромна степен туристическото поведение. Въобще потребителските нагласи промени. Започнаха да се търсят все повече хотели, които предлагат по-малка легова база, изнесени в планината, на места, където човек може да се почине и да се откъсне от тези големи групови посещения. Много държави реагираха бързо, други малко по-бавно. Аз мисля, че България реагира съвсем адекватно. За това говорят и темповете, по които се възстановяваме. Ние сме на около 17% по-ниско ниво като туристи от 2019 година.
Аз така смело бих казал, че щяхме да бъдем на нивата от 2019, но както виждате, имаме и военни действия близо до нас, които също пречат на възстановяването. Във всички пазари без немския и румънския ние бележим ръстове и руския. Така че възстановяват се добре нещата, но ще ни трябва малко повече време. Като зелена медия на 2022 година, не мога да не ви попитам, каква е вашата зелена визия за едно по-устойчиво развитие на здравния туризъм в България? Първо, искам да ви поздравя. Вие сте, може би, първата зелена медия, която ме интервюира. Нещо, което направих, когато станах министър, първата ми заповед беше да забраня пластмасата в министерството. Няма как да развиваме устойчив туризъм, без да сме близо до природата. И това е една от най-важните теми, които се дискутира в момента. Дори на 27 септември ни свикват в Бали, Индонезия, всички министри на туризма по света, където могат да се отзоват. Ще коментираме точно това. Ретинкинг в туризъм. Как да погледнем на туризма по нов начин. А то е свързано с по-щадящо действие върху околната среда, използване на устойчиви продукти, забрана на пластмаса. Трябва да започнем да мислим по друг начин върху енергията, как използваме ток, как се отопляваме, дали сме достатъчно добре санирани, дори бих казал, сградите ни, как са направени. Така че много са нещата и работим активно и в това направление. Благодаря много. Отправям покана към вас да гостувате в нашата телевизия, след като се върнете от Бали, да разкажете за събитието там. С най-голямо удоволствие. Ще бъда ваш гост. Благодаря. Успех ви желая. И аз благодаря.